Здравейте, казвам се Радослав Недялков и обожавам финансовото моделиране с Excel. Обичам да прогнозирам финансови отчети с Excel и това е моята страст. В курса финансово прогнозиране ще се учим именно това, да прогнозираме трите финансови отчета с Excel. Ще се научим на техники, които трябва да използваме при прогнозирането. Ще се научим да изграждаме прогнози за бъдещи печалби и парични потоци. Ще се научим как да използваме тези прогнози, за да вземем важни бизнес решения. Прогнозите всъщност се изграждат с 6 стъпки, 6 прости стъпки, които човек универсално може да използва в прогнозирането на всеки бизнес. Разбира се, всеки бизнес има нужда да си отговори на въпроса: ако взема тези решения днес, как ще изглежда моето финансово състояние, моите печалби, моите парични потоци в бъдеще? И именно това е основната цел на този курс. Да успеем решенията, важните решения, които вземем днес, да ги измоделираме в бъдещо финансово състояние. Всичкото това за 2 дни в Китов център